И сега ще влезе в казармата, но някой снима акантовото растение и точно до него това е мирта. Символ на промитта. Миртови храст, миртовото дърво, мир. Когато военните тръгват на дълъг поход, тяхната военна служба and now we are between two theaters. In front of us there's a big theater. Comedy, tragedy, drama. Small theater was musical. Compared to also amphitheater. Theater was protected by по въздуха са около 15 км. Той е бил висок, Везувий е бил висок поне 3 пъти повече. Wat is schon mein Peruna? Да, там нет, можно не Czekaj, czekaj. Sure, because we go to the south of Greece to get together in all the theaters. Why? Because the concept of the theater, the structure of the theater, was just a kind of Greek structure, like a Greek idea of the ceremony of the theater. No, it's fine. Oh, that's right, but... Mom? After this, we look at all houses. One of the houses are all the same. They're not.
den kann man so. Jetzt, meine Herrschaften, wir gehen diese Richtung. Wir sehen uns etwas Besonderes. Andiamo. Andiamo. Packmaß hier nach unten. Packmaß nach unten. Wir haben einmal gesagt, es gibt jetzt На стената стърчи, вижте, фалически амулет. Фалически амулет в превод, член от камък. Нали така? Къде са ми? Къде са ми? Няма ли се Няма ли вие, не са им разрешавали. И всеки наполетанец, ако едно робче си го държи някъде. Ако някой идва с почва, че си го глади, си го държи от култа. А мъжете си трият направо. Гледам къде е дошло. Ей, живот живе, ей! Каша вино, бира или месо, разбира се, или легнали. На дясната страна трябва да легне. Иначе повече храна влиза, ако легнете. И тук има хотел, да. Легенче с вода, лампа, че вечерно време се вижда. Изчакайте първо те да влезнат. Имайте предвид, че леглата са от камък. Всички легла са различни, в зависимост от това. Всички се карат тук в този публичен дом. Кой ще влезне първи? Значи аз в ляво трябва да кажа. Как се стопча? Събирали урина. А, момент. Са избелвали дрехите с урина. Вие не знаехте, нали? Не. Знаете как разплавно да си избелвате дрехите? Няма начин да ви кажа, че Никакви перални вече. урината трябва няколко дена да престои. Става истински амоняк. Стара майка мила. Вълната едно време се обработвала. Да, и кожата, и вълната правилно, Петър ми помага. И сега да ви кажа нещо друго. Фанила е най-ценно. Значи се внася. И започва. И много пари печелят. И вероятно ви спасям слага ДДС. ДДС на урината. Много жертвени възпоплатя. Някъде по-голям, някъде по-малък. Но най-ефикасно за това. Y lo tenían puesto para Тази голяма борсата на Помпей. Тя също направи ето така. Чакай сега, чакай да те заснимам. А също и да се ориентирате, че това са неговите магазини. Какво виждаме в къщата? Че има басейн.
за събиране на дъждовната вода, защото покривите са с прозорец и градина винаги. А ръчичката си ето тук. И вижте, направено е като подпора за подпрат и да могат да се качат по-лесно по столбички към форума. Градският площад, това е форум. Само запиши. Ето го. Тя не стига до не си направи машина специално за друга сграда и за Почва да вали дъжд и се образува една коричка покрай неговото тяло. След като тялото изгнива, остава коричката и празнина, празни пространства с скелети. Археолозите запълват тези празни човешки копи с течен гипс и правят гипса горещина. А този позицията на боксера е наричат, тъй като ръцете се свиват и краката се свиват. Колан ни показва, че той е роб, а до него има свободен човек, който си подига ръчете и 200 жертви са намерени в контейнер. Това са преди всичко бедни хора, това са възрастни хора, има много бремени жени, които са останали в града. Даже има къща, в която са намерени два скелета. Скелет на жена и скелет на куче. Само че женският скелет е разхвърлен по цялата къща. Тя се задушава, а кучето след това не се. И така, няма за тъжни неща да си говорим. Погледнете, ние сме на пазар и виждаме много реклама, както имаме на всеки пазар. И сега да обещах да отидем в Ания и отиваме с вас на Ания. Adesso ultimano. Poco buono. Него се влюбва Зевс. Обещава го им добра един голям диван, вечна дълбока. Всички винаги се искали да са вечно млади. Винаги идвали на барен специално, много често се изразява именно в момента. Този клас, ръчетите са му изгладени даже близко, защото ще го гладят. Тук са им правили масаж. Тази стая е много важна. Масаж с благоволни. Въздуха, който е по-горещ, друго и по-горещ.
vidi pozornost, okolus osvetlina. Invece se čisti, dekoracija, masaž i izvezane. Dva originale. Različična je originalna. Там видях нещо статуя. Вон той е един. Вон и може да го върши. Вон си. На стените са намерени много надписи. Има най-различни. Любовни изрази. Така сте се разделили. Да, не може да се вижда, бе. Ама аз не мога да се Дай по-назад. Tamam nerede ben?